за тях. Иска ми се пак да ме оставиш там, където си бях. Там, където... Не позволявам да ми казват какво да... И няма да си тръгнеш друг, аз няма да си тръгнеш друг. Не съм дошъл тук с брат ми, само за да... И ми пращаш снимки в Snapchat. Викаш от мен срещу мен. И убивам всяко Барби. 4:20 мое време за награди. Толкова летиш, на готово ти. Позираш за корици, но на мен прозираш ми аз. Часът настъпи тик-так и край черта. Да губим време, не момент сега. Часът настъпи тик-так. Camino sin paradas, no me duele. No importa, vivo la vida día. Spitting bullshit like a rocket. You're a dangerous addiction. Destiny thunder. Ain't gonna take this shit no more. I'm gonna wanna get a taste of this. I know you've been thinking about the things I miss. Ooh, oh this boy. Baby, you can show me everything you got. Put the pedal to the metal, stay on track. Hit a roll and keep me going like a madman. Пък аз оставам, ще се подреди както винаги, но знам, че ми трябва секундата. От среща си, но далече, защо не те усещам до себе си вече? А ти так харесва, ти знам, искам времето ти. Да не можем да... Любов отнесена, срещу донесе я. От този тесен път, едно с мен.